Давайте хураса, мозусет и Friends of my... My God. Friends of my creator. Кандидатура за него стрима. За кому дарю? Что это скотч? Я кричу. А, да, это Гошу. Думаю, на Гошу. Умри, Гошу. Ты позбега. И счастливая пуречка. Только. Пищу! Я лапишь, пищу я мой. Это пища? Да, сошла. Пищу права-то. А типа поросет твою украсть пищу. Тиболен. Тиболен, если. Все нормально, если. Баретка. И да, фига, сативетка. А да, твой мой-то фармочка такая. И та мой-то, увидел-то, такая чудальная. Кот играет гаманят. Эй, тебе дети самой. Дай мне уйти. Эй! Дай мне одну уйти. Только что уже. Добрый. Дай го. Дай го. Чекай, бе, споку. Не мам бибати. Еще тут дарас или пасос медвежку, что я стер. Не ме би, а сам добр. А я добр. Че е добра? Тихичка. Малять хоть играй, лига малят. Ты тема был не что-то играть. Гарри, вот тогда играем, бе. Давай еще один эпизод, чекай. И на лига. О, чекай, как убрать на гринку что-то. Что я думал, что я отдам от меча. Эй, чувак. Скажи, бе, чувак. Скажи бе, чувак. Тихочку, тихочку. Какво тихочку, бе? И тако, шарено. Ааа, на бели точки. И така си взема морко, бе? Отказар. Сървър съм качал разни пугини, аз съм онер. Това не бла. И аз така. А, много кабла съм сме изкопали за ти. Аз сумата ви го събирах. Да, и чам с вами така. Е, това са нещо, да видите. И да. Какво ще правим, Хенгри? Ще акаме, определяме на кой кого ти. И сега ще покажа... Сега ще покажа мината и мисля да сложа. Маля ще това басяк, да, А, да, за да се кандидатирате за сървера, на лично съобщение трябва да пишете на скайп. Света на 2001 налично съобщение за да се кандидатирате в сервера. А нищо е за 150 човека, ще го направя за друго. За 10 човека. После ще се опрасти. Да. Трябва да сте снимали ваш уръд, как играете на сервиво. И да напишете примерно гаме моде там той. И да видим дали не сте чипвали. Пратете ми клипа на този скайп и аз ще там такова, ако ми хареса, какви сте постройките, може да ви приема в сервера. За може да ви харесва както човек, то. Не е така, Ангрин. Ами да, и друго, което играе лига на чемане. Ще престанеш ли мой? Хостерам. Чакай, сега ще покажа коя е моята градинка, брат. Добре, не ми трябва. После. Не в епизода. Много да. Тук ще се вързах от копане. Преди малко. Пусти си някъде леглото, защото няма да читвам. Ей, да. Аз по принцип сменявам времето заради сценарите. Няма. Карай там, дори да има зомби, то кот тук. Ех, кума е на това. Котик, че ти е пардиот. Тихо там, тихо. Ко? Да не те... Зомбите то нещо да не ти направят. М? Моля? И ако
се чуе някаква глупост, ще... ще сложа това. Тик! Ми... Да, хора, да, на... Да, двете фермички, не знаеш, че не са твой човек. Една, айде само едната, всички други са твой брат. Той? А Шугаркена? И Шугаркена и мой, аз си го поставих. Да, да! Ти си го поставил, бяга тук, бе, аз си го поставил то Шугаркен, бе. Тога го принеси друга дия, брат. Добре, ще го принеси тук при моите. Да, а, да, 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 това е твой Шугаркен, чакай. И аз го посях на, на две места. Не знам. Не знам. Не така. Всичко друго е твое. Добре, така е. Аз мога ти дам после камера, ако искаш. Не, не. Аз късно. Това го ставим. И да, хора, това ще закрепа, обясних за кандидатурите. Е, Ингри, на обмен. Сега, ако, ще, ако искате да кандидатствате, първо, няма абсолютно сервера и... Да. Ще глам себе. Не ги слушай, че маня, ти псуй, ти кати да ни е мама душа. Их. Сега ще го убият. И да, ти... Ари, идвай тук до мене. Да, без флай, ако обичаш. И да, това ще закипа, хора. Надявам се да ви е харесало, коментирайте, оценяйте и чао. Чао.